Така вече Здравейте на всички! Добре дошли на днешната информационна среща. Аз съм Николета Даскалова и съм медиен изследовател към Фондация Медийна демокрация. Днес помагам на колегите от две международни организации, Журналистически фонд Европа и Международна подкрепа за медиите, да представим пред вас програмата за безвъзмездно финансиране на медии, плуралистични медии за демокрация. Още от самото начало, нека да ви кажа, че аз самата не работя в тези организации, но участвам в проекта и нямам отношение към процеса на подпомагане на медии. Така че нищо не зависи от мен, просто днес помагам на колегите. Те благодарят за проявения интерес. А, и също така ме помолиха да ви съобща, че този вебинар се записва, както и вече виждате, с цел да бъде публикуван в последствие в YouTube, за да достигне и до тези представители на български медии, които в момента нямат възможност да присъстват. Публично ще бъде достъпна тази част, която представя проекта. А, Следващата, втора част на днешния вебинар включва сесия въпроси и отговори, което няма да бъде публикувана. Тя е само между вас и координаторите. Още веднъж благодаря за интереса. Накратко, какво ще си говорим днес? Ще ви представим проекта, основните понятия и концепции, философия, на която стъпва проекта, фонда за медиен плурализъм и практически насоки как да се подготви добра кандидатура, плюс сесия за въпроси и отговори и се надявам да се вместим с всичко в рамките на един час. Проекта Плуралистични медии за демокрация всъщност е един двугодишен проект, който стъпва на пилотния проект Местни медии за демокрация. Той приключи миналата година и включваше две части. От една страна се направи много обстойно изследване на така наречените новинарски пустини в Европейския съюз. Втората част на проекта включваше финансова подкрепа за местни и регионални медии. Бяха подкрепени 42 медии от 17 страни от Европейския съюз. Сега този проект е някакси естествено продължение на предходния, като този път няма изследователска част, но има програма за безвъзмездно финансово подпомагане на медии от Европейския съюз, както и медии, опериращи в Исландия, Норвегия, Лихтенщайн, Албания, Босна и Херцеговина, Черна гора, Северна Македония и Сърбия. Ще бъдат подкрепени минимум 40 медии, като вида медии, които подлежат на подкрепа и могат да кандидатстват. Това са местни и регионални медии, общностни медии, разследващи медии и инициативи, които предоставят новини от обществен интерес. След малко ще представим някои от тези понятия. Също така, друго направление в рамките на този проект, това са индивидуални програми за изграждане на капацитет, индивидуални менторски програми, които ще бъдат предоставени, от които ще могат да се възползват одобрените кандидати. И нещо много приятно и полезно, обмен на знания и работа в мрежа между одобрените кандидати от всички страни, в които ще бъдат избрани така медийни организации. Кои са двете организации, които осъществяват този проект? Две големи международни организации: International Media Support, международна подкрепа за медиите. Това е най-голямата организация в скандинавския регион. Работи на 4 континента, в повече от 40 страни и работи в сфери на дейност, свързани с свободата на словото, журналистиката, качеството на журналистическото съдържание, безопасността на журналистите, измервания на аудиторията, но също така и дава насоки и съдействие на медиите за управление на устойчиви бизнес модели и така по-добра жизнеспособност, включително чрез използването на технологии.
От страна на организацията в проекта участват доктор Клер Кук и Ирина Виданова, като Ирина е днес тук с нас и по-късно ще може да отговори на ваши въпроси. Другата организация, Журналистически фонд Европа, тя всъщност подкрепя независима трансгранична разследваща журналистика, свързва журналисти и медии с донори и в хода на настоящия проект оперира с финансовите средства, които ще бъдат раздадени на спечелилите организации. Проектни координатори са Паула Кондемайте и Роналд Типан, като Паула също е днес с нас и по-късно ще може да отговори на ваши запитвания. Малко около основните приоритети на проекта, на програмата за финансиране. Момент само, да. Тя е насочена към малки и средно големи медии, които защитават обществени интерес и работят в така наречените новинарски пустини. Новинарските пустини, както казахме, бяха обстойно изследвани в предходния проект Местни медии за демокрация. И тук е едно работно определение. Всъщност новинарска пустиня може да бъде географска област или административна област или общност, в която достъпът до достатъчно като обем, надежна и разнообразна информация от местен характер, която засяга местни общности и идва от независими медии, е труден или невъзможен. Достъпът до такава информация е труден или невъзможен. Това е новинарска пустиня. Фокуса ще бъде също така специално върху маргинализирани групи. Насърчават се иновации, които да подобряват устойчивостта на медиите, тяхната бизнес устойчивост. Също така ще се измерва въздействието на проектите върху целевите аудитории и общностите и проекта стъпва на принципа, ценностите за многообразие, равенство и приобщаване. След малко ще ви обясня как този принцип е важен и как може да бъде застъпен. Така, малко около основните понятия. Какво означава журналистика в обществен интерес? Нещо, което знаем, но все пак да си припомним и да кажем какво се разбира под журналистика в обществен интерес в рамките на тази инициатива. Това е журналистика, която стъпва на факти, която е етична, спазва етични и професионални стандарти и отстоява своята редакционна независимост, служи на обществен интерес, а не на политически, търговски или някакви други интереси, насърчава обществения дебат, изисква отговорност от властимащите и оспорва дискриминационни обществени норми по отношение на пол, етнос, културна идентичност и така нататък. Местни и общностни медии, те могат да бъдат в различни формати. Всъщност от всякакъв медии, от всякакъв формат могат да кандидатстват за подкрепа. Медии, които работят на различни поднационални нива, обслужват местни и хиперместни общности. Местен или тук и общностен се отнася до подход, в който съдържанието е създадено от самата общност и обслужва също тази общност, оказва положително въздействие върху плурализма на информацията. Съдържанието е оригинално и има голяма вероятност да продължи да се разпространява по веригата за предоставяне на информация. Тоест, оригинално съдържание, насочено към определени маргинални групи и местни общности. Цели се да се достигне до недостатъчно обслужени аудитории, като си има предвид информационно обслужени аудитории. Всеки проект трябва да е насочен към една маргинализирана група. Тук е важно да знаем още от самото начало, че има разлика между малцинствена и маргинализирана група. Една малцинствена група може да живее в даден регион и нейните информационни нужди да бъдат задоволени, да има достъп до богат набор от съдържание. Тя става маргинализирана група тогава, когато достъпът до значимо съдържание от интерес за тази група всъщност е ограничен или не е наличен, като тези
маргинализирани групи могат да бъдат подложени на множествена дискриминация на базата на различни характеристики и признаци, като пол, възраст, етнос, религия, убеждение, здравен статус, сексуална ориентация, образование, доход, социално-економически статус или местоживеене. Ясно е, важно е да знаете още от самото начало, че е добре проектите, които предлагате, да не непременно да обслужат вашите широки аудитории, а по-скоро да изберете определен конкретен сегмент в рамките на вашата аудитория, който смятате, че е в повишен риск от неравнопоставеност по отношение на достъп до значима и качествена журналистическа информация или до права и обществени услуги. Наистина много така тясно таргетиране на конкретна целева група. Това е което прави така, една кандидатура добра. Принципа за многообразие, равнопоставеност и приобщаване. Журито ще оценява кандидатите на базата на това дали този принцип е застъпен, като той може да бъде застъпен по отношение на стратегиите за достигане до аудитории, до конкретни маргинализирани групи. Също така може да бъде застъпен по отношение на качеството на журналистическото съдържание и на това например, журналистиката, която смятате да предоставите в рамките на проекта на общностите, които таргетирате, осведомява по различни въпроси, свързани с неравенства и предоставя експертно знание по тези въпроси. А също така този принцип може да бъде застъпен и по отношение на вашия вътрешно организационен състав. Например, хората, които работят във вашата медия, насърчават се, например, да кандидатстват медии, които се ръководят и в които участват хора, които те са представени от дадена маргинализирана група. И тук изобщо цялата философия на проекта е, че медиите всъщност имат тази роля и тази сила и власт да въздействат на обществото, като поставят под въпрос предразсъдъците, стереотипите и всякакви дискриминационни убеждения, явления и настроения. Иновация също друга важна концепция в рамките на програмата. Това е процес на промяна, свързана с разработването на услуги, продукти или процеси в рамките на вашата дейност, така че да се повиши жизнеспособността на вашата медийна организация. В различни направления може да се прилагат тези иновации и по отношение на бизнеса, и по отношение на достигането до аудитория, и по отношение на съдържанието. Препоръчваме ви да погледнете един доклад, изготвен от Организацията Международна подкрепа за медиите. Виждате заглавието "Местни медии, оцеляване и процъфтяване в новинарска пустиня". Там може да се вдъхновите за някои примери, да ви дойдат идеи. От миналогодишния проект "Местни медии за демокрация" имаше така много интересни примери, свързани с разработване на приложения, например, за достигане до различни аудитории и ангажиране на аудиторията. Също така примери за частично автоматизиране на редакционния процес, нови мултимедийни формати, също така, да речем, диверсифициране на източниците на приходи. Така че има интересни идеи. Вие самите може да разработите нещо, което смятате, че е подходящо за контекста, в който самите вие работите. Но е хубаво това нещо да присъства и да бъде описано в вашето проектно предложение. В рамките на програмата също така ще се измерва въздействието на, на вашия проект, като
Измеримостта на въздействието може да бъде по отношение на аудиторите, по отношението на продуктите и услугите, по отношение на бизнес устойчивостта ви. А, Организацията Международна подкрепа за медиите има изработен инструментариум, с който ще работят одобрените проекти, рамка на въздействието на медийни проекти. Има линк към този инструментариум, може да го погледнете и в аванс, ако желаете. Изграждане на капацитет, друг основен фокус. Ще има тематични вебинари с практична насоченост, ще има обмен на знания, ръководства, инструменти, индивидуални експертни консултации с практици, като всички те ще бъдат пригодени спрямо вашите конкретни нужди. Ще се направи още от самото начало оценка на нуждите на всеки кандидат, получил финансиране. Така че изграждането на капацитета е добавена стойност към вашата работа и участие в тази програма. Самия фонд за медиен плурализъм, програма за безвъзмездно финансиране, ще бъдат разпределени общо 1 400 000 евро финансова подкрепа за, казвам още веднъж, местни или регионални медии, общностни медии, инициативи, свързани с разследваща журналистика и изобщо медии в обществен интерес, които работят в така наречената новинарска пустиня. Ще бъдат разпределени средствата сред около 40 отговарящи на условията медийни организации. Може и да са малко повече, но това е минималният брой, към който организаторите се целят. Когато подготвяте кандидатурата си, препоръчваме да погледнете изследователския доклад, който е един от крайните продукти на проекта Местни медии за демокрация. Uncovering News Deserts in Europe, разкриване на новинарските пустини в Европа. Той включва анализи за всяка една страна от Европейския съюз. За България анализа го направихме аз, професор Нели Огнянова и доцент Орли Спасов. Вътре има данни, има измервания на риск по различни показатели. Има линк към една интерактивна карта, която показва броя на медиите в областите в България спрямо наличните статистически данни и регистри. Така че тази информация може да ви бъде полезна най-малкото, за да аргументирате проекта си и избора си на общности, които да обслужите и към които да се насочите. И изобщо да защитите проектната си идея. Организаторите наистина ви насърчават да погледнете тези анализи и да се възползвате от информацията за по-добра обосновка на вашата проектна идея. Сега, какви са критериите за допустимост? Трябва всяка организация, медия, която кандидатства за средства, да е регистрирана в една от страните от Европейския съюз или в някои от другите страни, в които обхваща проекта. И трябва също така не само да е регистрирана, но да е насочена и към общности в рамките на една от тези страни. Когато казваме, че проектът е насочен към медии, към малки и средно големи медии, какво означава това в цифри? Означава, че трябва да имате оборот по-малък от 1,5 милиона евро и да не сте част от група или консорциум с консолидиран оборот, надвишаващ 3 милиона евро. Така, другите критерии са ясни. Трябва да работите в полза на обществеността, особено на местни общности и маргинализирани групи. Сроковете за кандидатстване са два. През 2 сесии се така постъпват или вече постъпваха кандидатури, може да се каже. Първият срок беше 13 февруари и сега наближаващия срок 12 юни 2025 година. Т.е. остава още малко време, като в всяка от двете покани за кандидатстване се разпределят 700 000 евро. Те ще бъдат разпределени между одобрените кандидати. Силно се насърчава участието на медии от България. Критериите за оценка. Всеки проект ще бъде проверен за допустимост, чисто документално и доколко отговаря на критерии
релевантност, качество на съдържанието и дейностите, управление на проекта, иновация и устойчивост. Важно е още от самото начало да предвидите как вашата проектна идея, резултатът от вашата проектна идея ще продължи да съществува и след като това безвъзмездно финансиране приключи. И е хубаво това нещо да го опишете в проектното предложение. Има по-специална тежест на критерия релевантност. Там трябва да има минимален резултат от 20 точки. Това е минимален праг, който проектите трябва да минат, за да продължат да бъдат разглеждани и да преминат в следващата стъпка. Също така, общия сумарен брой точки по всичките 4 критерии трябва да е минимум 70 точки. От 70 точки нагоре, за да могат предложенията да бъдат разгледани за финансиране. Всички останали предложения, които не достигат този брой точки, ще бъдат отхвърлени. Така малко полезна информация за това какви са допустимите разходи. Разходи за персонал и оперативни разходи, които отговарят на следните кумулативни условия. Те са пряко свързани с проекта, възникват по време на периода на проекта и след подписване на споразумението за безвъзмездна помощ с Журналистически фонд Европа. Това е важно да се знае. Няма как разходи, които са направени преди подписване на това споразумение, да ви бъдат възстановени. Така че само разходи в рамките на фиксирания период на изпълнение на проекта. Разбира се, разходите добре да бъдат разумни и обосновани, да не бъдат обект на финансиране от други донори или други програми за подпомагане, т.е. да няма двойно финансиране на една и съща дейност. И разбира се, да са в така, съответствие с националното законодателство в областта на данъчното право, трудовото право и социалното осигуряване. Недопустими разходи, това са разходи за персонал и оперативни разходи, които не са пряко свързани с проекта. Разходи за наем, режийни разходи, разходи за храна и напитки, непарични приноси от трети страни, лихви, такси за обслужване на задължения, загуби от обмен на валута и възстановяване на ДДС. Проектите ще бъдат оценени от жури, което включва 4 опитни експерти от различни части на Европа, които имат познание както в областта на журналистиката и специално местната и регионална журналистика, така и в знание в сферата на управление на медии, медийния бизнес. Те са независими от организациите и са анонимни. Те ще се срещнат след като приключи крайния срок за кандидатстване и ще се вземат с оценката на кандидатурите. Сроковете още веднъж да напомним, всъщност засягани втория крайен срок, 12 юни. Кандидатстването е онлайн. Има онлайн формуляр, който включва 6 раздела. На първо място описание за вас като кандидат. Втория раздел е вашата медия, да разкажете за медията и какво представлява тя. Трета част проекта, описание на проекта. Следва разработване на проекта, т.е. стъпките, през които планирате да включите, бюджет и оправдаване на бюджета и накрая потвърждение и изпращане на кандидатурата. Отговори на няколко въпроса, които са изникнали в хода на досегашните сесии, свързани например, с разходите за персонал. Разходите трябва да включват само фиксираните заплати, социално-осигурителните вноски и данъците, свързани с възнагражденията. Тук не трябва да се включват режийни разходи. И нещо важно, средствата, които одобрените кандидати ще получат от тази програма, не са бонус за плащане към работещите в медиите. Разходите за персонал, за всеки отделен човек, трябва да бъдат изчислени за всеки отчетен
период на базата на тази формула, която виждате, най-вече на базата на дневна ставка, която е изчислена с оглед на редовната работна заплата на конкретния служител. Конкретният служител ще получи възнаграждението си, разбира се, за участието си в проекта на базата на това колко дни и часове му отнема да работи за проекта и съобразено с тази дневна ставка. Авансово зададох въпрос към организаторите, какво се случва, а, когато, например, възнагражденията са под формата на договори за авторски текстове. Казаха, че има подобна информация в инструкциите и всеки конкретен случай ще бъде гледан индивидуално. Нещо друго свързано с оформянето на бюджета, разходи за амортизация. Ако планирате да купувате някакви уреди, които подлежат на амортизация, трябва да имате предвид годишната ставка за амортизация за страната и спрямо тази ставка да изчислите сумата, която може да изискате единствено за периода на изпълнение на проекта. Например, купувате компютър, който струва 900 евро, да речем, че ставката за амортизация е 33%. Това означава, че това е годишна ставка и това означава, че годишният разход за амортизация е 297 евро. Да, но вашия проект не е една година, а е 9 месеца. В този случай получената сума от 297 евро е делите на 12 и умножавате по 9 месеца, т.е. по броя на месеците, в които продължава вашия проект. Просто така, практическо разяснение. Нещо друго интересно, когато си подавате кандидатурата, ще имате възможност да изберете до максимум 5 области, в които в последствие да получите подкрепа за изграждане на капацитет. Тези области са от различен характер, свързан както с ангажиране на аудитория, методи на изследване на аудитория, изследване на данни, разпространение на съдържание, разработване на нови мултимедийни формати, развитие на продукт и дистрибуция на продукт, използване на изкуствен интелект в редакциите, управление на проект, маркетингови стратегии, измерване на въздействието и оценка на работата, управление на дигитални нюзруми, бизнес стратегии за развитие, финансово планиране и така нататък. Виждате широка гама от области, в които експертите на двете организации ще се радват да ви помогнат и да ви съдействат. Когато подавате кандидатурата, просто изберете до 5 от тези области. Това са линковете, на които може да се регистрирате. Разбира се, презентацията ще ви бъде изпратена в последствие. Може да се регистрирате в платформата, за да кандидатствате онлайн. След като се влезете, създавате вашия профил и след това може да достъпите и да попълните формуляра. Нещо друго важно и полезно. Координаторите организират предварителни индивидуални срещи преди подаването на кандидатурата. Ако има нещо много специфично, което искате да запитвате, има такива отрязъци във време, около 30 минути продължава една такава среща, за която може индивидуално да се срещнете, но за това трябва просто да си запазите час, така че ако искате, колкото по-бързо, толкова по-добре, доколкото видях има още няколко свободни дни и наистина крайният срок наближава. И така, това е в общи линии представянето на проекта.